Healthy Morning следва разговор за онлайн образованието. Както виждате, не се намирам в студиото. В 139-то основно иновативно училище Захари и Круша сме, заедно с директорката госпожа Румяна Дончева. Здравейте, благодаря, че ни приехте във вашето училище. Здравейте, за мен е чест. Казах иновативно, защото вие не само, че пазите българските традиции в образованието, но покривате и европейските норми. Ще говорим и за това в нашия разговор. Да започнем обаче с това какво е да си директор във време на пандемия, в която живеем вече от година. Да си директор във време на пандемия е голяма отговорност, предизвикателство и съответно е много трудно, защото директорите имат допълнителни ангажименти, допълнително отговаряне на едни пандемични условия, които трябва да създадем, трябва да реагираме на момента, на секундата, както и Министерството, така и Столична община. И трябва да ви кажа, че поздравления на педагогическата колегия, на колегите директори, че се справихме за сега прекрасно с това нещо. Справите се прекрасно. Аз бих искала да говорим и за учителите, за предизвикателствата пред тях с това онлайн обучение, както и за родителите и, разбира се, за самите ученици. Но да започнем с преподавателите. Колко трудно беше за тях тази трансформация? Защото знаем, че средната възраст на учителите в България не е много ниска, над 50 години. Така е, в моя екип е 50 на 50. Все по-малко са младите хора, които се насочват към нашата професия. Надявам се тази тенденция в последните години аз специално виждам, че се променя, което ме радва, но ги има. Нали? Все пак повечето от хората сме над 54 години. Това са около 27 човека от моя екип. Младите са по-малко от 20. Така че преподавателите бяха изправени първо пред предизвикателството на технологичното оборудване, защото не всеки от тях имаше достатъчно добра техника, за да реагира. Иначе учителите са се научили цял живот да учат. Не беше толкова трудно за тях. Ние, директорите, се постарахме, както и Министерството отпусна средства и финанси, да им осигурим максимално добра техника, за да могат да провеждат качествени уроци. И смятам, че педагогическата колегия, без да иска и се наложи да стане модерна, такава каквато трябва да бъде за съвременното модерно поколение, защото сегашното поколение наистина са много напред с технологии. Какви са най-често проблемите, с които се сблъскват учителите, обаче и за които ви споделят? Ами най-честите проблеми са с това, че учениците нямат контакта с учителите. Тоест, много е различно. Едно е да контактуваш с някого пред екран, друго е в реално време. Особено трудно беше за учителите и учениците в начален етап, защото първи клас ограмотяването не може да стане през екран. Те обаче бяха и най-малко време вкъщи. В изолация те се върнаха много по-бързо от другите по-големите ученици в училище в клас. Така е, но миналата година пандемията беше от март месец. Имаше едни пропуски, които нашите колеги трябваше да наваксат през това време от септември до декември. И това всъщност доста ги затрудни. Всъщност всяка материя ли, всеки предмет ли може да бъде преподаден в електронна среда? И има ли някаква част от материала, която се наложи на колегите ви, на учителите в училището да преподават повторно или пък ще им се наложи, когато се върнат всички в клас? Наложи се, разбира се, да дообясняват, да показват. Знаете, че обучението не е само теория, обучението и практика. Обучението върви ръка за ръка с възпитанието. Това са единствените неща, които затрудниха колегите, защото децата в училище се социализират, комуникират със свои съученици. Разбира се. Основната трудност произлезе от това, че тук те са научени на един ред. Когато са в къщи, когато мама и татко са до тях, редът се променя. Трудно им беше на учителите да бъдат наблюдавани непрекъснато от родители. От друга страна, родителите започнаха да се опитват да учат децата си сами, да стават учители. Обаждаха ми се по телефона: госпожо, как да преподам урока по математика на детето? Защо госпожата е дала такъв и такъв тест?
Много от родителите се опитаха да повишат успеха на учениците с подсказване. Много от учениците си пуснат учителката да обяснява, да разказва, а в същото време си играят на игричка на друг телефон, защото няма да се лъжим, децата са с модерни технологии, поне в нашето училище, използват няколко електронни средства в уроците. И това много затрудни колегите. Изпитите, тестовете, които правят. И съответно знаете, че учениците са с едно изострено чувство за справедливост. В един момент, когато те видят, че някой е напреднал с успеха, бил по-назад. Има ли го този момент? Защото много, много преподаватели, между другото, казват, споделиха ми, че има ученици, които са били с по-слаб или с среден успех и са станали отличници и обратно. Има го този проблем, да, така е. Много отличници си намалиха успеха и съответно обратното, другите пък си го повишиха. Но пак казвам, в начален етап голяма степен зависи дали до детето стои възрастен. Защото аз като майка, моята дъщеря в четвърти клас намали успеха. Тя беше в къщи, аз бях в училище. Няма как да си изнеса цялата документация, а и нямам толкова средства в къщи. Така че тя намали успеха, защото нямаше възрастен до нея. И тук е моментът да ви попитам, родителите приобщиха ли се повече към образованието на децата или точно обратното, затрудниха се? Родителите се приобщиха и трябва да ви кажа, че започнаха да ни уважават много повече, да ни обичат много повече, по-малко да се оплакват от учителите. Видяха, че този труд, учителския, не се вижда реално какво се прави, но те го усетиха върху децата си, че е важно учителката да бъде до тях. Започнаха да ви разбират много повече. Да, да. Всички родители ли във вашето училище, споменахме вече, че е иновативно, работят с тези платформи онлайн, всъщност то това и отпреди пандемията. Могат ли да наблюдават оценките на децата си, техния успех, отсъствия евентуално или забележки, когато имат? Всички родители на 100% в 139-то училище работят с платформа Школо, с другите платформи на Teams, които използваме без проблеми. Активни са, отговорни са към образованието на децата си и това много ме радва. Защото е интересно в този свят вече, свръхдигитализиран, в който живеем, какво би се случило, ако предполагам, че има и такива родители от по-малки населени места, ако нямат достъп до дигитални устройства, до лаптоп, до телефон, по какъв начин могат да следят те успеха на детето си? Мисля, че в малките населени места контактите могат да бъдат реални, защото те са с по-малък брой ученици. Поетапно, както се въведе обучението на децата. Ако нямат електронни устройства, наистина не виждам как биха се справили. Да. Невъзможно е. Да поговорим сега и за учениците. Как гледате на този план? Част от тях, част от класовете да се връщат за 2 седмици, след това другите. Как протича подготовката за това поетапно връщане в клас? Нас специално не ни затруднява поетапното връщане. Смятам, че всички трябва да се съобразяваме с разпоредбите на Министерство на здравеопазването. Това са хората, които се грижат за нашето здраве и за мен здравето е най-важно. Аз самата и колегията, повечето от тях, минахме през COVID-боледуването, така че смятам, че хората, които отговарят за нашето здраве, каквото наредят, ние трябва да го изпълним в името на здравето на децата. Знаете, че дискусиите се водят най-често около този въпрос, дали учениците, когато се върнат в клас, ще станат причина за рязко повишаване на случаите. Казвате, че вие сте прекарали COVID, както и голяма част от вашите колеги. Какво мислите за това? Дали ще има ново затваряне и ново увеличение съответно? Аз мисля, че всичко зависи от нас самите. Ние в училище сме взели достатъчно мерки, за да спазим епидемиологичните наредби. Имаме въздухопречистватели във всяка класна стая, дезинфектанти, учителите ползват маски. И смятам, че ако всички сме дисциплинирани, няма да има проблем. Освен дезинфектанти и маски, всъщност учителите ползваха шлемове, нали така? Сега да. Вече се използват само маски. Сега ще използват еднократни маски, за да може да се чува говоренето в клас. Много е трудно една учителка да надвика 25 ученици с маска. Не знам как ще се случи, но надявам се, че ще успеят да се справят.
Има ли подадени заявления от родители, които се притесняват да изпратят децата си, да ходят на училище присъствено? И какво следва за учителите? Знам, че в начален курс има учители, които се налага да преподават и на децата, които са на място в клас и онлайн едновременно. Имаме около 10% от родителите, които се притесняват за децата си, които са с заболяване, съответно за възрастен вкъщи. Всички молби сме ги удовлетворили. Обучението при нас се провежда синхронно, което значи, че учителката включва лаптопа и детето си присъства във всички часове, с тази разлика, че няма възможност да се включва активно в класа, просто слуша материала с учениците си и по този начин е част от учебния час. Това е единственото добро решение според мен за тези деца. За учителите обаче това не е ли по-притеснително? Не е ли една идея по-трудно? О, за учителите е много трудно, разбира се. Не е лесно, защото трябва да се съобразяват и с детето, което гледа от лаптопа, съответно допълнително да дават домашни, допълнително да проверяват. Но ще се справят, според мен. По-трудно или по-лесно е за преподавателите в тази обстановка? Как мислите? Има различни мнения. От това, че те си стоят вкъщи, имат по-малко часове и затова им е по-лесно, до другия полюс. По цял ден и по цяла нощ работят и никак не е по-лесно. Много по-трудно е. Даже колегите казаха, че сега вече ми се чувстват, че по цял ден съм пред екрана. А сега вече, когато са онлайн и те са по цял ден пред екрана, така че колегите наистина, смятам, че общо мнение, че на учителите им е по-трудно. Никой не предпочита да си стои вкъщи. Вие имате специална секция в сайта COVID-19 и имате различни програми. Аз видях, че част от тях са свързани с стимулирането на родителите повече да говорят и как точно да говорят с децата си на тази тема. Какво предприехте и кога, за да са по-спокойни и учениците, и техните родители? В часа на класа на нашите учители те разговарят многократно с родителите, с децата. Съответно и аз като директор съм си оставила телефона в сайта на училището, ако някой за нещо се притеснява, лично да го сподели, защото аз наистина поздравявам родителите, те са героите на нашето време. Говоря и като директор, и като родител, и като учител, защото от една страна те трябва да си отглеждат децата, да работят и това е много трудно за тях. И все пак какви разговори се водят вкъщи? Вие имате ли впечатления? Знаят ли, запознати ли са децата? Все пак ние сме в основно училище, тук децата са от първи до седми клас. Вероятно за тях е малко по-трудно да разберат тази нова ситуация. Технологиите са много напреднали в днешно време. Колкото са по-малки учениците, толкова са по-напред. Така че за тях изобщо не е трудно навлизането в този начин на обучение. Нашите ученици много отдавна ползват сайта Уча се и си гледат интерактивни уроци. Така че това за тях не беше особено интересно или трудно. Съдя и като майка, защото моята дъщеря е в четвърти клас, не съм чула да се оплаче, че нещо ѝ е много зле. Вашата дъщеря е в четвърти клас? Да. Водят се много дебати относно така наречените малки матури след четвърти клас. Смятате ли, че трябва да останат? Чухме образователния министър, който каза, че според него не би трябвало да бъдат премахнати, отложени, отменени. Но как се чувстват децата? Притеснени ли са? Да, децата се притесняват основно от това как ще се представят. Ние, родителите на съвремието, сме доста амбициозни към образованието на децата. Мисля, че НВО 7 и 4 клас са различни. 4 клас са повече държавния минимум, който се изисква от учениците, тяхната грамотност. От една страна, това е имиджа на училището, успеваемостта на децата да се покаже. Те се готвят за тези национални външни оценявания. Така че за мен не е проблем, че ще се проведат, защото начален етап вече са на училище. Те се готвят за тези тестове и ще бъде добре за децата да свикнат с явяването на такива изпити. Защото след това предстои вече по-тежкия изпит, седми клас. А след седми клас?
Мислите ли, че трябва да има някакъв облекчен режим на кандидатстване, може би? Или просто да се подпомогнат малко повече децата, които толкова време прекараха, съответно и в 6 и в 7 клас за тях, извън училище? Министерството взе под внимание това, че децата бяха в епидемия. Миналата година мога да кажа, че бяха съобразени въпросите, тестовете. Смятам, че Министерството отново ще се съобрази с това, че учениците са в пандемични условия, бяха отпаднали част от темите, от материала, по който трябваше да се готвят. Няма друг начин да се класират децата в гимназиите, освен с НВО 7 клас, поне аз не виждам как ще стане. Как гледате на вакцинацията, с надежда или с притеснение? Защото голяма част от учителите все още като че ли не са сигурни, че искат да се вакцинират. С голяма надежда гледам за вакцинацията. Смятам, че учителите не се вакцинират, защото повечето бяха на първа линия и изкараха ковида. Може би аз също ще чакам да мине определено време, за да се вакцинирам. Вие кога изкарахте ковид? Декември месец. Съвсем скоро. И сега февруари месец, края на февруари, смятам да се вакцинирам. И голяма част от моите колеги с удоволствие ще се вакцинират. Ние просто се изплашихме. Процентът според мен е малък заради това, че повечето изкараха ковида. А не мислите ли, тук във вашето училище има по-голямата част от учителите биха искали да се вакцинират? Да. Защото в национален мащаб като че ли не е така или това някаква заблуда, може би според Красимир Вълчев процентът ще се вдигне, защото той говори за масова вакцинация сред учителите в средата на лятото. Определено процентът ще се качи много. Една част от тях чакат руската ваксина, други американската. Съответно, вече знаете, те са интелигентни хора, интересуват се, така че според мен ще се вдигне много процента на вакциниране на учителите. Какво бихте казали на родителите, които се притесняват да пуснат децата си на училище сега, тъй като имаше и подписка, и различни заявления, подавани до Министерството за това, че част от родителските организации се притесняват и смятат, че не е добрия вариант сега децата им да тръгват на училище, дори в този режим две седмици, едните две седмици, другите. Бих им казала, че времето януари, февруари винаги сме имали грипни епидемии, дори когато нямаше COVID, децата се разболяваха. Отделно, че никога в училищата не е ставал този процес едновременно. Те помнят в минало време, че имахме грипни ваканции, чакахме министъра съответно да има определен брой заболеваемост, за да ни пусне в грипна ваканция. Това са нормалните неща. Ние трябва да се научим да живеем с този начин на живот, защото грипните епидемии няма да се прекратят според мен. Те ще бъдат независимо от всичко и най-добре е да си пуснат децата на училище, да не ги лишават от социализация, от обучение. Най-доброто място за мен, за едно дете, е в училище. В последните минути на разговора ни кажете какво точно означава това, че 139 основно училище е иновативно. Какво е по-различното, какво правите? По нов или може би по-съвременен начин? От миналата година спечелихме проект към Министерство на образованието и науката за иновация. Много сме благодарни, че Министерството ни дава възможност учителите да се квалифицират по една национална програма квалификация на педагогическите специалисти. В тази квалификация направихме един иновативен проект 139 срещи с природата и изкуството на български и английски език. Тази иновация включва две неща. Да наблегнем на връзката между обучението, природата и английски език. Това са нещата, които са основни в съвремието. И другото, което така си говорихме с колегите, е да бъдем една педагогическа колегия, говореща на английски, макар и на едно минимално ниво. Т.е. ние да бъдем учителите, знаещи английски език. Което е много важно в днешно време. Много от децата в нашето училище са двуезични, така че участваме и по такъв проект. В училището, разгледах го малко на идване към вашия кабинет, видях, че има различни кътове. Какво обособявате в различните части на училището и с каква цел?
Всичко е с образователна цел. На първи етаж, ако сте забелязали, имаме тапети с цветовете в природата. На втория етаж, съответно, имаме изобразително изкуство, което е много важно в нашето училище, защото сме с разширено изучаване и там са определено сложени нещата, които децата минимално трябва да знаят като варианти, и английски език съответно, правила, които те, ходейки по коридора, знаете, че зрителната памет също е важна. Основно нашата гордост е шкафа с историческите личности в нашата история, царете. Може да го видите, той е много интересен. Другия кът е битовия кът на първи етаж. Там, съответно, сезоните се сменят, българските традиции, празници. Той прави много силно впечатление, защото е централно срещу входа на училище. Още не сме го завършили, но надявам се до края на месеца да сложим и едно дърво, което по време на 1 март ще бъде окичено с мартеници, на цветница с цветя. Идеята е да не се отдалечаваме от българските традиции, а да ги уважаваме. С това и започнахме, но се старате да покривате европейските стандарти. Да, да. Много ви благодаря, госпожо Дончева, за това интервю. Мисля, че ще бъде много интересно и надявам се не за последен път в нашето предаване Healthy Morning. Много ви благодаря за... И ви пожелавам успех. Много благодаря и на вас. Успех! Страхотни сте! Това беше всичко от Healthy Morning за днес. Бъдете с нас и следващия път. Довиждане и бъдете здрави!